да играеш на верига от думи. Моля те. Хайде, много е лесно. Аз казвам дума, ти казваш следваща, която да почва с последната сричка на моята. Виж. Но, чакай, много интересно, защото освен, че се получават интересни комбинации от думи и можеш да блеснеш с жопулното ти познанство. Също така, от логиката по някой път ми подсказва странни работи. Чакай да те питам, като хората. Кой ще играе с мен на верига от думи? Не мога. Как не можеш да не можеш? Сигурен съм, че можеш. Хайде да питаме така. Кой ще играе с мен на верига от думи? Аз! Дай малко хъзде. Почвам. Първата дума беше почвам тапачки. Помощ! Помощ! Ама не можеш да кажеш помощ, когато каза почвам. Трябва последната сичка. Примерно трябва да кажеш вамуш. А то не можеш да кажеш вамуш, защото то няма такава дума. Седи за малко, не? Чакай. Хайде да заложим нещо, че държим ни играта. Какво ще кажеш? Ако ти биеш, ще те пусна.